Искаш да започнеш да търгуваш криптовалути и търсиш най-добрата оферта? Влез в Bybit и на страницата за регистрация въведи поканен код, така ще се възползваш от до 20% отстъпка от таксите и специален бонус при регистрация. След като попълниш данните Bybit, ти показва кратка пъзел верификация, просто плъзни парчето на правилното място и си вътре. След регистрацията ще получиш имейл с 6-цифрен код. Провери пощата си, въведи кода и активирай акаунта си само за минута. За да отключиш всички бонуси и лимити, премини през KYC потвърждението. Приложи снимка на лична карта, процесът е лесен и сигурен. Последна крачка – селфи верификация. Снимай се според инструкциите, отпусни, се остава само още малко. Готов си! Сега можеш да направиш депозит и да търгуваш стотици криптоактиви на Bybit. Не забравяй! С нашия поканен код получаваш бонус и по ниски такси. Стартирай с Bybit, връзката е в описанието.